Хай, Лишо Барман се завръща да ви прави още коктейли. Ще превърнем още една ната деколко напитка в свеж летен коктейл. Имаме нашата фенси чашка, топиме и ръбовете в малко сос и след това в малко захар. Сега взимаме това чудо и малко ще го срежем и сега ще го сложим. Добре. Пишете в коментарите, ако вече сте познали коя напитка ще сипя вътре. Сега ще вземем едно чадърче. Ще започнем да нанизваме боровинки на клечицата. Време да сипем единствената съставка на нашия коктейл, а именно ната деколко с дъвка. Улях го. Мисля да сменя тази розова дъвка с черната. Мисля, че ще си отива повече. И за финал му слагаме едно ментово листенце. Ето го видите отблизо. Мисля, че щеше да е много по-яко, ако дъвката беше синя също. Но за съжаление не успях да намеря. Време да го пробваме! На здраве! Опитах се да съм фенси, въобще не ми се получи. 10 от 10. Пишете в коментарите кой е последния ната доколко вкус, който остана да превърна в коктейл. И бихте ли пробвали моят коктейл с дъвка?